Здравейте, хора! Аз съм Радослав Лиев. Както видяхте до главито, това е блок на кулите. What the fuck? What? Fuck, хора. Мога да затворим между другото. Майка ми вътре. Какво правим, хора? Знам, че нямаш много клип. Отдавна хора трябва малко да се сета път. Възим пати тъм на хора. Пати тъм. Значи, тук. Мога да го кажа. Защото. Я? Така. Така, мога ще покараме. Както общах от влага. Влагната. Никой не го прави, защото ще се предачи. Ето тук ваше село. Аз тук си ви върта кръкчета. А ме любима са лъжа, тук си върта кръкчета. Аре, значи, хора, малко... Бел. Това ще става кръп. Не искам да стоя на тази камера, защото няма спокалица. Тук и много тъм. Не става, бати. Алани! Казах, че е малко мека. Нека да е мека. Аз съм ти скучи. Ето, мата са тук. Така. Или там ако ръжа сега да свиште. Така. Сега ще махнем малко това. Да не мога да се за експеримент. Така, хора, знаете. А! Оле, може. Така. А, сега ще се вижда толкова. Така. Предна глава. Кроме и коса. Много хора. В принцип, това я виждам. Е, съм петли на колко скорости. И е, това. От уста рамен. Чакай, хора, чакай, хора. Така. Ключове, брат. Ключове, брат. Не може да ключи. Добре. Да, фанайло. Шесте пено. Бе, повече се. Шесте пено. Сега ни кълфа. Кълфа хора с така, и сега пък. Сега пък вече човек не слежа бяло. Сега е само гибната. Хора, майка ми излезе на вие слад. Там, от къщата. Няма начин от къщата. Може и това е вече сбор. Така, сега ще видим домати колко съм се направил на салата. Няма, защото... Зверска съм гоя, хора. Утре съм учениците. 6 часа трябва да ставам. Утре мога да ви направя някакъв влог. Гледате. Така. В момента покона се видя. Там, когато мина е, просто ще си види бедна майчица. Това не мога фане, брат. Той не се хваща ли ми го, брат? What? Ето тук там, брат. Не мога фаща обаче. What, хора. Съжалявам. Обаче, това е просто много гадно, защото гледайте сега са. Сега след те вижте, нали? Опа! Пак се видя това белечкото. Так са хора, ще го видят къде е моето. Така. Значи. Там майка ми са сестра ми, които взимат другата. Само за бимените, защото аз тази сме звездки гладни. Не се прибрах, че нещо. Нямам! Днеска бях чешти, като прибрах, носим заявка. Иди за някакво хора да бях.
Също друг път ви кажа, Сен, че нямаше много дълго клипо, защото първо, мързима да си му. Второ, няма памет. И сега, изтрих. А пирати да мога да ви снимам влог. Ото буквално, ви казвам. Нека памет няма. Значи, за Коледа, Великден, знаеш колко снимки да бреше. Значи, в Инстаграма мисля, че съм качил някаква снимка. В Фейсбук мисля, че съм качил някаква снимка. Значи, до Великден. Стахме до... Сега ще ви изложат до 4 часа. Стато шоу, 4-5 часа. Стините, добре. Легнах си. 6 часа сутринта. И събудих. В 11 часа. Значи, ти колко часа това? Значи 7, 8, 9, 10, 11. 4 часа. Точно. Значи, пишете ми това в коментарите дали някой е бил до 6 часа сутринта. Или хора, извинете, бе, не пуснах да пауза. Добре, хора. Тук ще приключи нашия влог, тъмно. Надявам се да ви хареса. Ако искате още такива подобни влогове, хареса, коментирайте. Бай-бай, също така, не забравяйте да ме последвате в Instagram и Facebook. Ще се Николай за пранков каналите, те ми мисля, че това. Ще не знам колко е радо, дали на геймплей, колко геймплей и бакс. Чао, чао!